Израснах в дом, нямам други спомени. Като дете баща ни изостави. Не говоря за това как съм впаднала в домовете. Това е песен за всички безотговорни родители, за всички сираци, за децата, които са преживяли някакъв инцидент или катастрофа. Липсвате ми. Не искам всеки ден да ям сухата храна. Не искам вече да живея все така. Просто искам малко мир и любов в моето семейство, както и живях началото на моето детство. Искам да усетя отново майчината топлина, с мама или тата да отидем на планина. Веднъж да почувствам аз мъничко любов, да забравя за кратък миг поне този живот суров. Песна ми всеки ден да не спирам да рева. Просто това е живота ми. Смених няколко дома. Нищо не ме харесваше там, нито хората. По принцип не харесвам хората. И сменях едно място, друго място, едни хора, други хора. Всичко в дома беше не точно хубаво, но може да се каже, че не беше от най-лошите домове, защото имаме познати, които са били наистина в пълна мизерия, са живяли, даже не са ги хранили. Единството нещо, което си спомням, са децата, общата зала, общата спалня, студената храна, скандалите помежду си, радостните моменти на Коледа и на другите празници. Но в дома... No dice nada y al mismo tiempo lo esconde todo, igual que el viento que esconde el agua, como las flores. Човек да работи с деца, първо трябва да си го усеща вътрешно, да има желание, да се разбира, защото не всеки човек може да се разбира децата. Трябва да влезеш в техния свят, да им разбираш интересите, заниманията. Един вид хем си в тяхната роля, хем трябва да ги контролираш, да ги насочваш, да им казваш кое е редно, кое не е редно. Но основното, което се използва за работа децата, са различните методи. Основният принцип е играй и обучавай. Шест месеца горе-долу преди да напусне, да навърши 18 години, да напусне институцията, социалният работник в дома, заедно с отдел за закрила на детето към общината, се вземат с подготовката към новия свят, към излизане от институцията и проследя и готвя се план за напускане, в който основните точки са намиране на работи на жилище и по който се работи. Определено има негативно отношение към децата от страна на работодателите. Не всеки е готов да приеме дете от дом за свой работник. Имало случаи, които самото дете не са мързеливо, не му се работи. Както и всеки човек, има си хора, които не им се работи и пробваме една, две, три работи, не става и му се поставя ултиматум. То трябва да свиква и да работи, няма как, не може да стои да чака. Много дълго. В такава хуманитарна професия
която аз съм завършил, то средствата са на заден план, въпреки че нали, са нужни за оцеляването, но тук най-голяма роля играе вътрешното, не материалното, а духовното. Имаше един човек, социален работник. Той отделяше собственото си време, лично, за да ми помага. Искаше да стане нещо от мен. Единия се е заровил в учебниците, а другия снима. Но това е хубаво. Предполагам, че е хубаво да имаш някакво хоби. Аз нямам. Не съм намерила себе си. Когато бяхме около 10-12 години, не си спомням точно, един от възпитателите ни правеше снимки, как се забавляваме. И тогава за пръв път видях фотоапарат. Приятелят ми работи в студио, фотостудио, и покрай него още повече се запалих. Той ми подари един фотоапарат. Най-накрая намерих ние двамата. Ние станахме тримата. Те са единствените хора, които ме подкрепят. Единствените, за които мисля, единствените, които обичам. Добри или лоши? Това сме ние. Ничиите деца.